Bunları şimdi tamam. Buna bir zor. Dela. Искам да се запра. Искам от своето да не е главно. Презерватив. Искам да се запра. Добре дошли в театър ансамбъл Град Популов с участието на Пинко. В момента се приготвяме за изпълнението в Франкфурт на Майн. Участието още на Яхар Дърмуров. Ще заиграят изпълнението от Наида... Камера е багло, бежаки. Лудвиг. Изпълнението на Лудвиг. Пише начкин. Дай. И сега какво става, господари? Най-голямото изпълнение. Сега какво правите с момчета? Те я правят. Ладно е! Можеш да вземеш. Сега тези хора тук, господине, те сега ли се женят? В момента се срещнахме в Франкфурт момчето от Украина, Сережка. Момчето Сережка. Да. Момичето чисто натурална циганка от Румъния. Чапаче! Ето го баща му. Бащата на момичето иска пари. Пари, баба грам. Евро? 50,000 Евро. Колко е пари? Евро. Рузнака пита колко пари. Защо пари? Нека да попитаме Века. Кой ти си дал пари? Нет. Нет, си сказал нет.